Го взехме, ти помниш къде? Къде? На камъче сърчице. Помниш, че ти взехме едно сърчице камъче? Да. Знаеш ли къде? Не. Мама ли си го скри някъде? Ми къде? Не знаеш. Ами скрипи на тайно място, да не ходим. Добре. И така ще го е много топличко и спокойно, никой да не купи пак. Добре. Аз го взех и на теб и на мама. И двете да си имате едно сърчице хубаво. Там е стаята на кърпето. Мама, кърпето е лапка. Не, там са ти спи. Сърчицето спи. Мама, кърпето е лапка.